преди кафе паузата искам да поканя доцент Тихомир Стефанов да ни разкаже за как се съхраняват рибите в природонаучните колекции. Благодаря на колеги и за техническата помощ. Здравейте, колеги, много се радвам да се видим на живо. За мен това е първа среща след цялата пандемия, в която сте участвали на живо. Аз ще ви разкажа за ихтиологичните колекции в Природонаучния музей. Преди малко се чух с колегата Апостол от eBay, който ще разкаже след мен за съхранението на ихтиологичните колекции в Института по биоразнообразие. Аз ще започна с самото събиране на съвременните материали, това, което правим ние в момента, и в хода там ще превея самата презентация в съхранението. Започна с влагането на материал. При рибите е важно да направим всичко възможно, те да бъдат живи до процеса на обработка и съответно на... Само че трябваше да има анимации в презентацията, т.е. една след друга да излизат снимките, защото така тук, както всичко е на куп, малко трудно ще разкажа. В смисъл, има ли някой, който да е наясно как може да... Ти си я дал в PDF. Не съм я дал в PDF. В PDF? Така, получихме в PDF. Добре. Може ли тогава да дам сега се нося в... Максимално се стараем да запазим рибите живи, за да заради тяхното по-добре съхранение в последствие. Като първата част от полевата работа е съответно да се вземе, особено това, което правим през последните 15-ти години, от всички колекционирани материали от риби, да събираме, се стараем да събираме и тъкани проби, които отиват в паралелна така колекция на тъканите проби. Ето това е кутийката, в която в Еппендорфния съвет и ставаме парченце от гръдната перка, обикновено се взима, което в последствие се съхранява за допълнително изследване. Ето това е така наречения малък кит за събиране на тези тъкани проби. Като важното е, че има ние такива стикерни етикетчета, на които се записва номер, който се залепя на самата проветка, а в ето този по-малко по-долу, ето този плик съдържа пък етикетите, които се привързват към така наречените ваучерни екземпляри или самите риби. В абсолютен алкохол съхраняваме тъканите проби, а съответно ето така изглежда рибата, след като сме монтирали етикет със същия номер, който има и тъканната проба, и тя се поставя в ето този бидон с формалин, който може да бъде в различни концентрации от 3 до 6%, като нашия опит показва, че при съхранение на по-големи екземпляри е хубаво концентрацията на формалина да е малко по-ниска, към 3-4%, докато при съхранение на по-древни екземпляри той може да бъде малко по-концентриран. И всичко това се записва още на терена, докато се събират материалите, се записва в един полеви протокол, който после информацията от него се вкарва в база данни. Тъканите проби се съхраняват в Природонаучния музей в фризер при минус 21 градуса, като те са разположени в такива кутии по 100 броя вътре и всяка кутия си носи индивидуален номер. Тъй като отново така, това е практика, която е за последните 10-15 години, огромно количество от тези тъкани проби са изпратени вече в различни институции в Европа, където са проявили желание различни екипи от генетиците да бъдат изследвани, така че самото натрупване на проветки не е чак толкова голямо. В момента в музея се съхраняват може би под 1000 подобни тъкани проби, всичко останало разпратено. Ето така изглежда базата данни, силно казвам, екселската таблица, в която се упоменава кода на пробата. Тя е по години всъщност тази екселска таблица. Това е извадка от 2019 година с кода на пробата. Вида, който в случая това са материали от Таджикистан, вида не съм успял да го определя, т.е. то е определено само дород.
И тук в тази графа е на кой са изпратени пробите с допълнителен анализ. В случая на Йорг Фрайхоф. И съответно и кутията, в която, номер на кутията, в която се съхранява. Това не е съвършена система за, как да кажа, съхранение, при положение, че в някакъв момент се натрупват страшно много проби. Най-вероятно самата кодировка на пробите ще трябва да бъде променена. След като рибите достигнат в формалин, в този формалинов съд в музея, следва процес на така наречения washing. Те са поставени в 48 часа в вода. Следва поставяне в слаб алкохолен разтвор около 20% за 24 часа. Последва последващо преместване за нови 24 часа в възходяща концентрация на спирта около 45-50% и вече трайното настаняване на рибите в съдове в алкохол, етилов алкохол, който е 70%. И в това на състояние вече те са ставани в трайно съхранение в най-стихологични колекции. Това е всъщност с всички съвременно добити материали, които в момента, които през последните години се изгубили се. Този вид така се съдържат временно в момента, в който минат лошени рибите и се разположени в ето тези пластмасови съдове. Това всъщност е проба по проба, т.е. един такъв съд може да съдържа екземпляри от няколко вида, като на всичките тях се дава, т.е. на самата проба се дава така наречения acquisition номер, номер на придобиване и те се записват в една така тетрадка, ги записвам, в това са за временно описание на пробите, които са добити и които предстоят да бъдат инвентаризирани. Т.е. до процеса, в който те бъдат официално инвентаризирани и вписани в базата данни, те седат с този acquisition номер в тези временни съдове. Ето така изглежда табличката, в която от тази тетрадка прехвърлям цялата информация. Тя съдържа въпросния acquisition номер, код на пробата, който в случая съдържа информация за находище, кой е събрал пробата, различни такива екологични условия, при които е събрана пробата, ако има информация. Видовия състав, който е броя екземпляри на отрибите са в дадената проба. Тук в тази система на графа бираме, ето въпросните екземпляри, които се съдържат в пробата, е взета ДНК проба или тъкана проба, съответния код на тази проба, като кода, забравих да спомена, че кода на тъканите проби е от една буква и три цифрички, като буквата идентифицира годината, в която е уловена въпросната риба. Вече три цифрички са поредния номер. Оттам нататък това те така изглеждат в момента рибите, които са събрани и които чакат, те са само с acquisition номер, които чакат за инвентаризиране и вписване в официална колекция. Т.е. както виждате, имам доста работа, те първо да ме чака. След като вече веднъж бъдат вписани в официалната колекция, на всяка проба се разделя по видове, т.е. един съд или една инвентарна единица в Крило научния музей съдържа риби само от един и същ вид, може да бъдат и по няколко екземпляра. Като инвентарния номер до сега изглеждаше последния начин, който сме давали на екземплярите. Това са НМНКС, всъщност абревиатурата, която обозначава нашия Крило научен музей. F стои заради това, че е колекцията от риби и оттам е 6-цифрен код. Ето така изглежда една инвентарна единица в Природонаучния музей от съвременно събраните колекции от риби. Често използваме такива обикновени буркани с пластмасови капачки, които ги просим от прага и те, как да кажем, любезно ги подаряват през годините. Обаче това не е много хубав начин на съхраняване на подобни колекции, защото въпреки че тези пластмасови капачки са много по-добри от стандартните капачки за буркани, те много често или почти не винаги изпаряват и се налага така да бъдат опаковани пробите допълнително
да бъдат допълнително паковани и защитени, което е адски неудобно, защото ако пък ти трябва някоя риба отвътре, трябва да го махнеш толкова парафилм и да се сложи нов и така нататък. Разбира се, много отдавна музея не може да си позволи да се съхранява всичките колекции от ново постъпили екземпляри риби в цилиндри, които са изключително скъпи. В момента цилиндрите ги пазим и ги използваме единствено само за официалната колекция, която е експозиционно представена, т.е. само за експозиция. Друга опция, която използваме в момента за трайно съхранение на рибите, колкото куриозно и така да изглежда, са тия пластмасови кутийки от маслини, които са изключително евтини, доста леки, ергономични, лесно се подрежат. Което е най-интересното, просто не изпаряват. Тая пластмаса така добре се пари, че изпарението, ако има такова, е незначително или много по-малко, отколкото тези буркани, които ви казаха и това. Та новопостъпилите колекции през последните години сега са в такива кутии и са подредени в депото. Ето така изглеждат археологичните колекции, временната в ляво и постоянната в дясно, включваща всичките стари препарати, които са в цилиндри. Като картинка от депото, в което съхраняваме археологичните колекции, вече видяхте малко по-рано. Колегата Рости Бекчиев показа сходна снимка. Това на този етап наистина изглежда като малко така музеен абсурд, но нашите колекции, мократа колекция от риби се помещава в едно и също депо, както и сухите колекции от насекоми, а и сухата колекция от риби, което обаче така, за щастие ще бъде съвсем временно, защото даже в рамките на тази календарна година този проблем ще бъде напълно решен. Всеки шкаф или поне тази частичка от шкафове, които в депото се използват за съхранение на археологичните колекции, си има и такъв етикет, който е поставен отпред, който всъщност показва номерата на рафтовете, които са вътре в въпросния шкаф. Ето така и беше този етикет, като в базата данни е упоменато всъщност всяка една инвентарна единица, освен в кой шкаф, който всъщност има номер и в кой стилаж точно и номера на кой ред се намира, за да бъде много по-лесно неговото повторно намиране и съответно боравенето и работата с колекцията. Това е извадка от екселския вариант на базата данни, в което в момента се съдържат информацията за археологичните колекции. Като процеса на дигитализацията, още преди 2 години така започнах да се опитвам да правя дигитализация, т.е. да вкарвайки в базата данни, която има и в аксесски варианта, да правя дигитални снимки на част на препаратите, понякога снимки на препаратите, които всъщност за момента те не са обвързани в базата данни, т.е. не могат да бъдат извикани директно, но пък има в базата данни точно къде в коя папка на компютъра, в коя директория седат снимките на въпросната единица. Благодаря ви за вниманието. Това е за археологически колекции по сайта Бюро на учениците. Колегата Апостол са всеки момент на планове. А той тук вече ще ви разкаже за колекциите в eBay. Аз леко се извинявам, че така малко ти изделят